София и нейните водоеми. Съдбата ме е срещала с наистина големи риби, но исках да закача някои от чудовищата, за които се носиха легенди. Тръгнахме в търсене из целия град, за да открием големите басове и големите пастърви. Успяхме ли да ги намерим обаче? Не знам. Разберете сами. Пичове, преди малко като обядахме в квартал Хаджи Димитър, оттам взехме кебапчетата и кюфтетата, се заговорихме, че самия квартал е само с левскари. Има също така и доста цесекарски квартали и всъщност наистина се зачудих кои са повече. Затова ако сте от Левски, ударете лайк бутона, ако сте от ЦСКА, натиснете дислайка, за да може да видим съотношението кой ще има повече фенове. Лично мен ми е много интересно, нека този клип да бъде като социален експеримент и следващото видео ще покажем прогреса. Ех този бас! След като лови голямата пастърва във водите на Боянската река без особени премеждия, имам чувство, че басовете ще се закучат. Американският костур, наричан още Black Bass, е едновременно много атрактивна риба, но и много капризна за риболов. Подходът трябва да бъде добре премислен, а при мамките възможно най-естествени, тъй като рибата е невероятно мнителна и не ще клъвне дори и при най-малкото съмнение за опасност. Ето го е. След неуспешният старт, нека ви разкажа за водоема. Село Кривина се намира на 11 км източно от центъра на град София. Около 200 метра на изток от селото се намират и двете езера. Те са се образували в следствие на изкопна дейност и от подпочвени води, а това означава едно. Релефът по дъното е разнообразен. Едното от езерата е арендован водоем за спортен риболов със солидна популация от чаран, а другото, където ще ловя днес, има популация от почти всички видове хищници в страната. Но царя на гьола е, както предполагате, басът. Не знам точно кога и как зелената твар е попаднала тук, но езерото е пълно, както с много наброй малки риби, така и с единични, много трудни трофеи. То наистина беше много голям. Брат, то е много голям. Там има един също толкова голям. Дъното е. С тия големи басове ядове ще берем. Дето искам да ги хвана. Факов. Пак слънчак. На повърхностното, приятели. Ето, приятели, тръгнали сме за басове, лови има слънчаци на повърхностни приманки. Здравейте, пичове! Пряко включване директно от морето. Искам само да ви кажа, че тези клипове достигат до вас благодарение на вас и разбира се, вашите поръчки в нашия сайт. Посетете го, защото гарантираме на 100% за нашето качество, разбира се и за бързата доставка. Благодарим много и ви пожелавам приятно гледане. След като ви показах при мамката, приятели, сега ще ви покажа как ги лова. Мятам в страни, където не ме виждат рибите и са по-спокойни, защото там има по-голям шанс за успех. Винаги трябва да се опитвате да сте максимално скрити при рибола на бас, защото това води до добри успехи. Поне така ми е направил впечатление през годините. Ето го още едно.
Просто като видите, че тръгва към примамката, веднага трябва да агресирате малко повече проводката, приятели, за да може да... Ето я прекрасната рибка. На същия силикон, колкото по-придърпваме, толкова по-добре. И ето тя се маса по-добра. Но иначе, ако не туичваме рязко, другото е на пропадане. Така, задържане с пропадане. Това върши прекрасна работа. В случая изобщо не търсиме далечен кастинг. Кривите са ни в краката. Дори ги виждам, повечето от тях. И е така, при няколко по-резки туича, просто се някоя... Ето! Не, откачи се. Все някоя се агресира и атакува. Софийските джунгли, приятели, са нещо много странно. Както се веят най-лонови пликове, е пълно с бокуци, така и може да ви изненада някоя змия. Има също така и много кърлежи, така че трябва да се внимава. Не се доближаваме и се криеме, за да може рибите да останат в пълно спокойствие, така да се кажа. Ей! Захапа примамката, ма не успя да се обладе. Видим пак дали ще последва атака. А, пак не успя да го засека. Какво става? Аз съм с много малка кука, просто тя трябва да е много лека. И доста ми е малко също така и размера на куката. Кълве 5-6 пъти, брат, не ще да ги... Ух, ето. Пичове, намерихме едно брутално място, където е пликаж. След това има дълбоко и тук е пълно с малки башчета. Затова елате да ви покажа моята стратегия, как подхождам с ултралайта към тези риби. Разбира се, силиконовото червейче. Това е руско на Борода Бейтс. Много добра работа върши. Монтажът е с много малка карабинка, която я пъхам в силикона или понякога дори не слагам карабинка. С много малка кука без контра, за да може силикона да се движи възможно най-естествено във водата. Нека да заметнем и сега да ви покажа каква проводка използвам, за да прикана някои от тези малки башчета да ми ковят. Да, Саша фана. Той е по-добър. Фана ли го? С първото замятане веднага. Прекрасна рибка. Значи, състои се с проводката в няколко главни компонента. Дистанцията, разбира се, не е много голяма, като нямаме отежнение, но като заметнем и видим, че някоя риба се впуска, трябва много бързо, е така. Видяхте ли, пак ми удари? Много бързо да почвате да туичвате, за да може да агресирате рибата. Няколко последователни бързи туичи и след това пауза. Ето я. Няма какво ви кажа, просто купон. С тия малки башчета, ето го. Става страшен кеф, ама големите, за съжаление, да искам да ги лова с моята към, просто не е подходящо. Аз съм с ултралайт лъвица от 2 до 7 грама. Ето го още един. Просто разбивация на башчетата. По-нататъчната обиколка утвърди предположението ми, такъмите не бяха подходящи. Макар и да забелязах големи риби, примамките ми бяха малки и не провокираха интерес. Въдицата ми също бе лека и дори да бях закачил някой от трофеите, изваждането му щеше да бъде трудно.
Запътих се към дома, леко разочарован, но и някак обнадежден, защото съвсем скоро щях да се завърна. В следващия епизод ще видите. Не успеем да се измъкнем от бурята изобщо. Пичове, искате градска атмосфера, в която да ловиме. Ето ви градска атмосфера, в която да ловиме. Има и такива ситуации, пичове. Под напрежение, риболов под напрежение. Не! Fuck off, man.